Това е поредният проект, който община Крушари се опитва да осъществи на територията на общината и в полза на гражданите на общината. За да осъществим този проект, то не може да стане само от тримата тук и от момичето, което стои там. Трябва и ви, кметовете и посела да помагате, и гражданите и те да са активни, защото тези неща, за да се случат, трябва управлението на проекта, гражданите, които ще трябва да запознаят, да се обучат и после да се изберат няколко от тях, за да продължат това, което е записано в проекта. Трябва общи усилия да доведат до там, проекта да се осъществи и хората да са доволни. До края на месеца, желаещи, ако има, ние сме на разположение да съдействаме, да помогнем, да дадем яснота. Надявам се и за напред в срещите, които ще ни предстоят, да може да сме полезни също така. Моята работа ще се изразява в това, в началото на процеса на проекта, да може да подберем наистина нуждаещи се лица. Много са нуждаещите се. Капацитета на проекта не е много голям, така че се надявам да бъдем достатъчно обективни в подбора на хората, които имат нужда. След подбора, в който могат да участват лица, които са най-общо казано безработни, без значение дали са регистрирани в бюрото по труда или не, както и неактивни, т.е. лица, които не са регистрирани в бюрото по труда и не търсят работа. През месеците октомври, ноември, декември ще бъдат проведени квалификационни курсове за 7 души, които ще бъдат обучени в професията работа по зеленяване и 4 души, които ще бъдат обучени в професията социален асистент на възраст. След успешно завършване на обучението, от 1 януари тези лица ще бъдат назначени в социалното предприятие община Крушари, помощ дома и градината, което беше създадено с решение на Общински съвет миналия месец. За 12 месеца ще бъдат назначени на 7 часов работен ден, като след това с средства осигурени вече от община Крушари, те ще продължат още 6 месеца да работят на половината работно време, на което са били през първите 12 месеца, т.е. общо 18 месеца, година и половина. Община Крушари дава възможност на тези хора да бъдат наети на трудов договор